на прощаване. Не плачи, майко, не тъжи, че стана Хазе хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, та тебе клета оставих, за първо чедо да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди от таз тежка чужбина. Да ходим да се скитаме, не мили клети, не драги. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина. Ах, утре като премина през тиха бяла Дунава. Но кажи какво да правя, като си ме майко родила, със сърце мъжко юнашко, та сърце майко не трае, да гледа турчинче без ней над бащино ми огнище. Там, дето аз съм пораснал и първо мляко засукал, там, дето либе хубаво, черни си очи вдигаше и с нас тиха усмивка в скръбно ги сърце впиеше. Там, дето баща и братя черни чернеят за мене. Ах, мале, майко юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас вичам народен срещу врага си безверни. Там аз за мило, за драго, за тебе, за баща, за братя, за него ще се заловя, пък каквото сабя покаже и честа майко юнашка. А ти да чуеш, майнолю, че куршум пропей над село и момци вече наскачат. Ти излез, майко, питай ги, де ти е чето остало. Ако ти кажа, че аз паднал съм с куршум пронизан, и тогас, майко, не плачи, нито пък слушай хората, дето ще кажат за мене, не храни майка излезе. Но иди, майко, у дома и със сърце всичко разкажи на моите братя невръстни, да помнят и те да знаят, че и те брат са имали, но брат им падна, загина, затуй, че клетник не трая, пред турци глава да скланя, сиромашко тегло да гледа. Кажи им, майко, да помнят, мене да търсят. Бяло ми месо по скали и по орляци, черни ми кърви в земята, майко, черната. Дано ми найдат пушката, майко, сабята, и дето срещна душмани, с куршум да го поздравят, а пък сабя помилват. А ти, майко, не можеш и от мило си той да сториш, тогава се съберат момите пред нас, майко, на хоро, и дойдат моите връстници и скръбно ли без другарки. Ти излез, майко, писушай, с моите братя невръстни, моята песен юнашка, защо и как съм загинал и какви думи издумал пред смъртта и пред дружина. Тъжно щеш, майко, да гледаш ти на той хоро весело, и дето гледаш погледа на моето либе хубаво, дълбоко ще ми въздъхнат две сърца мили за мене, нейното, майко, и твоето, и две щат сълзи да капнат на стари гърди и млади, но той щат братя да видят, и тогава, майко, пораснат, като брата си ще станат, силно да любят и мразят. Ако ли, мале, майноле, жив и здрав стигна до село, жив и здрав с байрак в ръка, а байрак личи юнаци, напети в дрехи войнишки, с левове златни на чело, сиглянки пушки на рамо, с саби змии на кръста. О, тогас, майко юнашка, о, либе, мило, хубаво, берете цветя в градина, късайте брашляни здравец, медете венци и китки, да кичим глави и пушки. И тогас, майко китка, ти, майко, ела при мене, ела ме, майко, прегърни и в красно чело целуни, красно с две думи заветни, свобода и смърт юнашка. А аз ще ли прегърна с кървава ръка през рамо, да чуя то сърце юнашко, как тупа сърце играе. Лъжът му да спръс целувка, сълзи му с устата глътна.
мах за правда и за свобода. Христо Ботев.